като студент на Сорбоната. Спомняте ли си тези години? Аз си спомня много добре, но за съжаление нямах тази възможност да празнувам така както българските студенти, защото при нас условията бяха доста тежки, доста мизерно, но в крайна сметка честа празника на всички български студенти, дано сбъднат мечици тук в България, да създадат своите семейства и, разбира се, и професионално да се реализират тук в страната. Защо казвате мизерни условия? Да не би тогава да има едно такова разделение на хората от Източна Европа? Тогава имаше, да. Тогава имаше, пък и трябваше човек да има средства, за да може да преживява. Аз нямах такива възможности, трудно беше. Затова казвам, не се опаквам в никакъв случай. Напротив, това още повече ме мотивира да, наистина, да се боря. Но в крайна сметка по-важното е, че днеска моите хора да наистина им пожелавам, наистина си сбъдват мечите тук в страната. Да. Как си обяснявате това, че вие имате диплома от Сорбоната, а някой за 3000 лева, примерно, си купува фалшива диплома? И не минава през този етап от живота. То просто човек не може да има и реализация. Човека, разбира се, аз не го одобрявам. Надявам се тази порочна практика да престане. Жалко е, че има такива случаи в страната, но в крайна сметка това страда. Въпросът не е, че страда самият човек, страда българското общество, защото той ще вземе място на някой компетентен, някой можеш, някой, който е инвестирал в своето образование, и този човек ще бъде евентуално принуден да напусне страната. Поддържате ли контакт с колегите от годините, когато бяхте заедно от студентските години? Малко останаха, но голяма част от тях и останаха във Франция. Други се върнаха тук, те, които са тук, също поддържаме връзка. А друго си е Франция, да завършиш? Не бих казал, че... По-важното е след това човек наистина да може да работи това, което иска. И това го пожелавам на всички студенти, да сбъднат мечици, защото няма по-голямо удоволствие човек да ходи на работа с желание, сутрин ставайки не да си кажеш, да ми се нави още един работен, да кажеш, да, днеска е работен, отивам на работа. И тогава наистина човек е много по-креативен, много по-трудоспособен и хубавите неща се случват. Нали за това е пазара на труда? Вие имате диплома от Сорбоната, така че някой, ако има диплома от Софийския университет или някой друг от Пернишкия. Кажете на къде биете, какво искате да видите. Съпоставими ли са дипломите? Това искам да ви попитам. Вижте, сега не мога да кажа, но това, което в тези университети, наистина усилията са огромни. Усилията са огромни, човек работи, човек трябва да направи много-много лишения, за да сбъдне мечтата си, докато за съжаление, така както се случва, че тук, имайки връзки, можеш да вземеш диплома, е изцяло неприемливо, докато там дори нямаше и устни изпити. Всичко е писмено и всичко е анонимно. Дори самият преподавател не знае на кой човек преглежда работата, но крайна сметка това е по различен начин работят тези системи. Добре, горд възпитаник, до вечера ще празнувате ли? Ще бъда на рожден ден, съм канен с моята прекрасна съпруга. Благодаря ви, всичко добро. Успех, Драгомир Стойнев, възпитаник на Сорбоната, за това дали са съпоставими дипломите, тези придобити във Франция и тези в България. Сега обаче да чуваме един друг възпитаник. 8 декември е един много хубав празник и не само настоящите студенти трябва да празнуват и преподаватели като мен, но и бившите студенти също така. Този празник носи така един особен дух в България и е свързан с, може би, едни от най-хубавите години, включително и на моето студентство. Бунтари ли са сега студентите или повече са купунджи и така с успокоени страсти? Искам да ви кажа, че те са много различни от студентите преди 5, преди 10, преди 15 години. В общи линии всеки един нов випуск е различен. Но в крайна сметка голяма част от тях, като млади хора, носят един, да го наречеме, дух на промяната. Оттам може да говорим, нали, че все пак са бунтари до някаква степен. Макар че в новите условия те носят и различна култура и понякога съвсем разбираемо да не осъзнаваме точно те какви са и да не ги разбираме по начина, който те влагат в думите и в тяхното мислене. Кажете ни вашето студентство в какви времена мина, защото това е интересно. Моето студентство в
макар че беше в годините на прехода, 99-2003 година, беше спокойно. Същевременно и много хубаво. Това са най-хубавите ми години, защото всъщност моето студентство ми създаде бъдещата среда. Такъв студент, надявам се да съм бил нормален студент. Това да, така да съм изглеждал в очите на моите състуденти, на моите преподаватели. Мак ли така прилежен, какъвто сте като министър, подреден, без много... Не знам. Трудно ме да се давам подобни самооценки. Това, надявам. Дипломата отлична ли беше? Или? Да, беше отлична. Двойки имал ли сте така през годините? Не, в висшето училище мисля, че няма двойки. Няма. Да. Кажете ни обаче какви години бяха? 4 от 5 години бях отличен. Една не бях. Значи повече книги, запознаване с да. Теорията. Какво завършихте вие? Финанси. Финанси. Кажете ми обаче, какво правим с фалшивите дипломи, които все повече заливат пазара на труда и стават съпоставими? Ето вие, примерно, сте учил 4 години финанси, ако сте бакалавър. И в крайна сметка, някой, който си купи диплома за 3000 лева, е съпоставим с вас на пазара на труда. Това, което имаме, е процедура за проверка на тези дипломи. Имаме регистър в Министерството. Всяка диплома има холограмен стикер, който е уникален, който може да бъде издаден само от Министерството въз основа на проверка. Сигурно и ще продължаваме да срещаме основно в интернет пространство обяви за фалшиви дипломи. Тези обяви, сигурно някой от тях и ще се вържи, ще си купи такава фалшива диплома, но това, което искам да кажа, е, че тя много лесно се проверява. Днес, особено в това общество, което живеем електронизирано, много по-малко неща остават скрити. Няма да гарантира житейска реализация на никой фалшивата диплома и бих казал, че не се заслужава и минималните разходи тази фалшива диплома. Ние като министерство всеки случай, когато сме се натъкнали на подобна обява или някой ни е изпратил сигнал, сме я препращали към прокуратурата, която, смея да твърдя, реагира всеки един. Точно това, всяко едно наше писмо. Точно това е последващият ми въпрос. Дали го ограничаваме този феномен? Моето усещане е, че се ограничава. Това, разбира се, трудно да се каже, защото е много децентрализирана информацията, за да направя някакъв анализ. Но това е моето усещане, че се ограничава. Няма, обаче какво се лъжим, че студентите, ще използвам жаргона, малко се истерикатиха и започнаха така дали да ползват литература, която всъщност е достъпна в интернет. Но какво правим обаче с преподавателите, които също така пък използват студентски труд и после издават учебници? Вие говорите за плагиатството. Да. Плагиатството имаме текст в наказателния кодекс, имаме текстове в закона за развитие на академичния състав. За съжаление, те са непълни. Вие може би визирате и конкретния случай на ректора в Техническия университет Варна. В момента, впрочем, тече обсъждане на промени в закона за развитие на академичния състав в ресорната комисия по образование и наука. Мисля, че тази празнота ще бъде запълнен. Добре, последно да ви попитам. Това са едни хубави години. Спомен, какво ви остана? Защото вие сте финансист, предполагам, искал сте да разберете най-малките тънкости в тази сфера. Стават, разбира се, хубавите спомени, особено когато са такива години, когато човек е млад, остават спомените от колегите, от преподавателите, от висшето училище, от града, в който съм учил. Последно ви питам, сега сетих за конкуренция, защото едно време, за да станеш студент, беше престижно, а сега всеки, който има тая възможност, дори имаше едно заглавие преди години, че с тройки приемаха в Софийския университет, което е тъжна тенденция. В системите на висшето образование, не само в България, и в другите страни, така две политики в последните десетилетия, бих казал, се
конкурираха. Едната политика е, че висшето образование трябва да бъде в много по-голяма степен селективно, по-трудно достъпно. През 79-та година се приемали в системата на висшето образование 2-30% от завършващите гимназия. Друга страна е политиката на масовизация на висшето образование. Тя е възприета дори от Европейския съюз. Няма общо европейска политика в системата на висшето образование, но ако видим комюникетата на Европейската комисия и това, че единственият показател, по който се поставят системите и процента на участие на завършите училище образование в системата на висшето образование, това е, бих казал, доминиращата политика, тази, която взе превес през последните десетилетия за масовизация на висшето образование, за разширяване на достъпа. Това се случи и в България. Сега друг е въпрос, дали така махалото не отиде в другата крайност и предвид това, че това беше малко или много доведе и поради това и поради други причини до известен репутационен проблем в системата на висшето ни образование. Увеличиха се броя на висшите училища, увеличиха се броя на профилите, които предлагат отделни висши училища. Сега това, което ние правим, е по-скоро малко да върнем назад на махалото, без да се отказваме от тази политика. Политиката за масовизация трябва да върви с концентрация на средствата, преструктуриране на приема към професионалните направления в отделните висши училища, които предлагат по-качествено образование и където реализацията на пазара на труда е по-висок. И имаме добра оценка за всяко едно висше училище, за всяко едно професионално направление и провеждаме тази политика от 5 години с финансирането, от 2 години с приема. Не е проблем това, че се учат много деца висше образование. Въпросът е какво избират. Нас не се иска в много по-голяма степен да избират тези сектори, тези професионални направления, тези професии, които ще имаме най-голям очакван недостиг на пазара на труда. За съжаление, те в общите случаи са по-трудни за учене. Искани са повече студенти да се включат в инженерно-технически специалности, в педагогическите професионални направления, в аграрните също така. Аграрните е малко трудно. Сега всеки иска да станат IT специалист или адвокат. Да, но от друга страна това е сектор, който ще има нужда от специалисти с висше образование. И това да стане, разбира се, цялото това преструктуриране за сметка на намаляване на как да го кажа, неориентирането, нерационалното търсене на висше образование. Търсене заради това да отидеш в големия град, просто да продължиш да учиш, да продължат да ти издържат родителите. Независимо по какво професионално направление. Така че нашия призив, скоро ще представим поредното издание на рейтинговата система, нашия призив към студентите ще бъде това: избирайте рационално, избирайте професионалните направления, които ще има реализация и които ще има най-голям ръст на доходите. Всъщност най-голям ръст на доходите ще има по тези професионални направления, които изборих, точно заради недостига на работна сила, заради механизма на търсене и предлагане, който увеличава цената на труда. И защото това са в общия случай сектори, в които ще има по-висок ръст на добавената стойност и повече инвестиции. И по-добре за икономиката. Това е свързано, разбира се, и с нещо друго, което приветствам министъра, че иска да го направи на образованието. В началото на 90-та година имаме една много добре организирана система на висше образование, което означава, че всеки университет е профилиран. Имаме си технически университет за инженери, имаме си строителни университети, имаме си икономически. А какво се случва сега? Виждаме, че в много университети имаме юридически факултети, инженерни, извън техническите университети, управление извън икономическите университети и така нататък. Това не е правилно и трябва постепенно да се реформира системата, за което приветствам министъра. Категорично съм против фалшивите дипломи и между другото винаги казвам и на моите студенти. Макар че излизайки от университета и тези, които по един или друг начин са се здобили с диплома, са равностойни на студентите, които излизат от Софийския университет, от УНСС, от други, да ги кажем, по-авторитетни български университети. Въпреки това, аз ги мотивирам и ги убеждавам, че има разлика между тях, макар да по диплома да са равностойни, защото при едните има самочувствие, което е подплатено със знания. И затова винаги им казвам, че трябва да учат не за оценката, а да им остана знания, да придобият знания.
И това не е само за самочувствие. Когато отидат някъде кандидатстват за работа или пък вече са се реализирали, те могат да се докажат на базата на подготовката, която имат и да се развиват. А влияете ли на вашите студенти политически, защото все пак вие сте представител на БСП за България? Да, не. Това е една много деликатна тема и знаете, че още в началото на прехода висшите учебни заведения бяха деполитизирани, да го наречем. Всички знаят какъв съм. Аз, разбира се, не се крия, но от друга страна никога не съм си позволявал пряко или пък използвайки моето служебно положение да влияя или да им налагам някакво мнение. Някой да ви провокира, студент, симпатизант на друга политическа сила? Не, не се е случвало, между другото. Не се е случвало и се надявам да не се случва, защото в академичната среда трябва да запазим един добър тон, не само на преподавател и студент. Аз винаги съм се стремял да имам едни по-близки отношения и до голяма степен студентите да ме приемат като приятел, който не само се опитва да ги научи или да им покаже правилния начин, по който да се усъвършенстват, но така и чисто човешки съвети да се опитвам да им давам или да им... Включително и те са ме питали какво мисля за най-различни житейски въпроси. Стигат ли само парите от университетската заплата или добре, че и депутатската? Ами между другото, в момента аз се водя в неплатен отпуск от университета, защото като депутат нямам право да имам друг трудов договор. Така че по-скоро лекциите са нещо допълнително, защото в крайна сметка аз като преподавател обичам работата си. Искам така да продължа срещите с младите хора, да работя с тях. Това е моето призвание. Така че в крайна сметка, макар и сега да съм на обществена работа, това не ми пречи да си водя занятия. На хонорар. Да. И това е едно удовлетворение за мен. Коя заплата е по-голяма? Депутатска? Разбира се, то не е тайна, че е депутатската заплата. Нали, това е риторичен въпрос в случая. Добре. Но преди да завършим, бих искал на всички свързани с системата на висшето образование, всички бивши, бъдещи студенти, настоящи, да им пожелая много хубав празник, много здраве, да запазят своите стремежи към усъвършенстване, желание за работа, да не се отказват лесно, ще има много трудности, но когато се трудят, успехите са неминуеми. Така че весел празник още веднъж на всички. Да ви чуят и в Банско, и в Пампоро, и в всички курорти, където празнуват, а предаването е Патерински лайф. Професоре, виждам, че четете... Азбуките, вестника. Да, бе, там има една статия, едно интервю има с шефа на Александър Хумболт фондацията за науката. Затова иска да погледна какво е казал. Не с голям празник. Що? Празника на студентите. Да. Международния, 8 декември. Да, аз студент съм бил, както се казва, преди 100 години, така че кой знае какво не мога да кажа. Това беше друго време. Сега е друго време. А сега е тревожно време. Защото с тройка може да влезеш в Софийския университет. Да, едно време аз, за да вляза в специалната история в двата университета, ми беше необходима шестица на приемния изпит по история и петица по български, иначе нямаш как да вляза. А приемаха само 28 души. Така е. Едно време беше престижно да си студент в Москва, сега вече в Харвард, в Кембридж. Студентите, които учаха в Москва, в знаменитите Московски университет, институт Бауман и така нататък, се връщаха в България до един, за да работят за България. Да, Германия също. А така сега тези, които отиват там, не се връщат. От Германия Тодор Живков изтегли професор Иван Попов, изключителен учен, го направи го член на ЦК, започнаха да правят научна политика за технологизацията на България. От Германия дойде академик Ангел Баревски, по-късно председател на БАН, един изключителен човек. Сега те не се връщат, защото ние не можем да им предложим определени условия. Те знаят, че не можем да им предложим условия, каквито има там, но даже и половината от тези условия да им предложим, те ще дойдат тук, защото в собствена среда се работи по-лесно и се работи по-удобно и по-прилично.
неприятно, а при съвременните комуникации няма значение къде работиш. Важното е да имаш, да се храниш прилично, да имаш как да отгледаш децата си, да си, както се казват американците, да си плащате сметките и така нататък. Всичко е наред. Едно нещо не е наред. Нашето общество няма разбиране за стойността на изследователската наука на високите материи, а без тази изследователска наука няма добри университетски кадри, няма добро преподаване, няма добро обучение на студентите, няма добри учители, зато и колкото и заплати да им давате, ако те не са обучени добре и колкото да се стараят, пак няма да обучават. Това е една верига, която нашето общество още не е разбрало. Как си обяснявате, че едно време, дори по времето на Тодор Живков, имаше така едно внимание към студентите, към хората на академичния труд? Сега малко, ето и вие сте в изпълнителната власт, официално като коалиционен партньор, но няма това внимание, така няма и този акцент? Поради, как да ви кажа, неолибералната теория е такава, че те някакси консумативни теории, нещата се движат по повърхността. Малко хора искат да разберат дъно, в дълбочина нещата, да се отнесат философски към живота, да създадат стратегия, да се вижда една перспектива на историческия път на обществото. По тази причина, поради тази повърхностност, по тази причина обществото е разделено на две. Една шепа хора мислят фундаментално, мислят истински, мислят за възможности. Други хора мислят за консумативно. Как да получат добри заплати, как да живеят по-добре, как да се разбавляват по-лесно, по-бързо и по-ефтино и така нататък. И затова това е голяма разлика, но тази разлика винаги ги е имало. Работата е в това, кой е водещия, в кой задава тона. Да, при нас тона не го задава този духовен елит, който съществува в България. Той е много разнобоен и неорганизиран и не се много виждан, но това, това съществува. Но за да го организират, все пак трябва да има някакси научна, културна, образователна и прочее политика на високо ниво. Да има внимание към високите материи. Какво правим обаче с фалшивите дипломи, защото това също е огромен проблем, и с това, че понякога преподаватели си позволяват да използват студентския труд, така реченото плагиатство, и след това да издават учебници? Значи, плагиатството е бич в целия свят. Поради огромното количество научна информация, нейното детализиране, нейното атомизиране, много трудно да хващаха да се установи така всеобщ фронт срещу плагиатството, но има постоянно научни конференции, наскоро имаше тук в БАН миналата и по-миналата седмица, не се спомням, аз открих една такава конференция срещу плагиатството. Лично аз мога да кажа, че съм върху противник на плагиатството и по тази причина в този закон, който аз съм изработил и съм внесал заедно с други колеги депутати от ГЕРБ и от Обединени патриоти, имаме новия закон за академичния състав. Те са промени на стария закон. Академичния състав има две клаузи, които са изключително радикални срещу плагиатството, където който е плагиат, губи изобщо академичния си статут завинаги. В други държави също има подобни закони, но по-голямата част са хлабави. Например, в Русия, което аз не харесвам, там има 3-годишна давност. Нали? Те го наказват, но след 3 години се едно, че нищо не е било. Плагиатството е кражба. Да. То е измама. И затова за него давност не може да има, защото аз не мога да разбера човек, който е плагиатствал и го знаят всички, че е плагиатствал, как ще се изправи пред студентите да им чете лекции. Кой от тези студенти ще му вярва? Значи, такива компромиси не бива да се правят. В момента много се правят. Има много случаи, в които се охващат ги в плагиатство и все едно, че нищо. Това обаче е стъпка, не искам да казвам радикална, но навременна, да се разбие тази академична мафия, която се създава вече в продължение на 20 години. Значи, това е рестрикция. Това е рестрикция. Аз даже не мога да нарека тази мафия, академична мафия, защото в академичните среди, главно в преподавателските, където парите са повече, отколкото в чисто, значи парите за изследователска работа са ужасно малко, те са по-зле от учителите. А тези преподавателите не е така и по тази причина там нещата стоят по друг начин. Става въпрос, че едни определени групи хора хващат преподаватели, влияят. Влязоха много хора за преподавателския състав, които изобщо не са за там.
които нямат и данни да бъдат такива, нямат и морал, нямат и, как да ви кажа, така нравствена устойчивост. Трябва да се първо да се вземат законодателни мерки и трябва да се направи нов закон за висшето образование. И да искам да дам един пример. Ние имаме академична автономия, която е по англосаксонската система, но англосаксонската система работи в съвсем друго общество и в други нагласи. Сега един ректор, едно висше учебно заведение, има пълна академична автономия. Всъщност тя не е само академична, тя е пълна автономия изобщо, което не може да бъде, тъй като държавата му дава една шапка пари на този ректор, който не го е назначал, тя са го избрали. Той взима тези пари и казва на министъра и на държавата, представям се да гледате си работа, аз тези пари ще ги изхвам както си искам. Той е пленник на този академичен съвет, който го избира, който академичен съвет по естествен път гледа само заплатите и иска от него да му осигури заплатите. Той ги осигурява и какво става? Феот. И няма нищо друго. И тук Дянко беше прав, като викаше феодални старци, но те не бил, но неговото беше за академията, което всъщност не е вярно. Да, за бам беше. То не е вярно, защото той не може да отдели академичното тяло от изследователската структура, която е огромна и е пълна с млади хора. Значи тази академична мафия, този феодализъм е характерен главно за висшите учебни заведения. Как си обяснявате 51 университета на... Всичко това трябва да се съкрати и трябва да се преоформи работата и да се с новия закон също на тази агенция за акредитация, за акредитация, която дава тези разрешения. Сега не може да има такива образования като Пернишкия университет, например, който толкова пъти го сатърдисвахме и толкова пъти се разправихме с него и той пак продължава някакси мъждука. Ще ви припомня, че какво скандала с Свищовската стопанска академия, който беше огромен и се намери един министър, който се той го махна, но той беше единственият смел министър, който просто увол директора. Никой друг не смее да каже нищо, да не разбута блатото. Е, такива неща би трябвало да се направят. Трябва да има рестрикции, нов закон, който да постави нещата на мястото им и да се знае къде се харчат държавните пари, за какво се харчат и да се разбере защо обучението е ниско. Нивото на обучението е ниско, това го знаят всички. Голям празник днес. Голям. 8 декември. Кажете, като студент, то не е било много отдавна. Ебе, не е много скоро. Минаха си около 10 години. Какво ви навежда към тези години, купоните, защото вие сте... Хубави спомени. Абсолютно много хубави спомени. То купоните винаги има, но трябва да се обърне внимание на учението. Така е. Вие на кое обръщахте? На двете паралелно? Да, на двете. Да кажем, балансира ги. Избивахте ли понякога така с повече страсти, повече емоции? Абсолютно. С алкохол, така, промоции, дискотеки? Нищо човешко не ми е било чуждо, така да го кажа. Но да, всичко трябва да се мине с времето. Защото все пак двойките, ако има такива, трябва по някакъв начин да се отдавят в някаква мъка. Бе, не са били. Много рядко са били, но давали сме ги не в мък. Къде завършихте вие? Нов български. Да. Как е сега това съревнование между частни университети и такива, които имат държавна поръчка, студенти, които са дотирани от държавата? Погледът вече ми е така по-далече, но има, вижда се едно... Съпоставими ли са дипломите? Мисля, че да. Зависи от качеството на образованието. Няма значение дали е държавно или частно. Въпросът е как се преподава и какви са преподавателите. Да, това е важно. И другото, което искам да ви попитам, какво правим с фалшивите дипломи, защото някой, който има фалшива диплома, може да застраши вашата, за която сте дали една камара с пари. Не, въпросът е само парите, въпросът е и знанията, които си придобил. Така е. И не е проблема, т.е. фалшивите дипломи са огромен проблем. Проблема е какво се преподава и какво се учи в момента в университета и качеството в цялото образование. Имаше ли бедни години в студентския живот, когато филията с масло и лютеница е рай? Бедни години не, но имало бедни моменти. Ма вие сте бил в богата университет, аз какви въпроси ви задавам? Не, смисъл имам пред за бедни, така да кажем, като не си се научил да си правиш сметка. Да, и план, финансов план, има моменти, които е със седмици, така. Вие като финансист, така ги... Ма то тогава се прибудят знанията и опита, все пак. Пицата каква беше? Еми, на моменти беше много постна, на моменти беше богата пицата, разбира се. Добре, благодаря ви за това интервю.
Лао Кирилов в Патерински лайф, а депутатите и персонала вече си тръгва. Празен парламент. Празен парламент. Ей, истински студенте, пуска. Пиарът на ГЕРБ пуска първонародният представител, след което имаше спор кой да мине първи, но знаете, който последен затваря вратата, той държи преимуществото според протокола. А да завършим с нещо интересно. Елхата в Народното събрание.